Какво става? Аз съм Бумил. Това е новия ми канал Clash of Clans Gamer. И сега ще ви покажа набързо как да се направите на Clash of Clans, но това ще е в отделен клип и на Shadow Fight. Съответно хак. На Shadow Fight не може да направите, ако си рутнете телефона, пак не става с Game Hacker или с приложение, дето снимката му е на един ключ. Game Killer. Така беше. Не става и с него. Само да намаля. Ето вижте. Хака напълно работи. Аз я играя от половин час горе-долу. И може да видите. Даже сега ще ви покажа как може да се го направите и ви. Ето вижте, ако не вярвате, ще закупя нещо. Ето. Парите се седят. Ето. Всичко е точно, обаче искам да се върна. Къде ми е копието? Да съм с него. Секунда. Така. Както и да е, показах ви, че съм с хак. Сега да пристъпим към правенето му. Това като цяло трябва да го направите. Не е много сложно. Ако си мислиш, че сайта има вируси, няма. И това като цяло, както казах, се извършва от сайт. Цялата работа. Lenov.ru. Ето аз го имам, защото аз бях влизал. Той има няколко модове на Shadow Fight, но ако ви харесва моя, ще ви покажа моя. Смятам, че е хубав, но не знам какво стана сега. Ето, руски сайт и хаковете са съответно от руснаци. Ето има на Clash of Clans. Ето, сега ще ви покажа на Shadow Fight и отделно по същия начин на Clash of Clans. Така. Ето. Цъкам на самата игра. Той има, пък ако я няма, може да я намерите в търсачката, но не на това скачател. Тук има снимки, описващи играта. Давате надолу и ще се запознаете малко съответно с сайта. Оригинална е версия, смисъл Shadow Fight. Така долна черта. Това е за оригиналната версия и първото. А второто е, ето той се пише Mod Money. В смисъл такъв. Mod Money. Секунда. Ето Mod Money. Да видите, че и аз съм с това. Ето. Shadow Fight. Долна черта, 2 долна черта, F1,9. Другото не мога да запомня. Lenov.ru е сайта. Законен е сайта, както виждате, не са го закрили. И тук има за всяка една игра. Sniper Assassin. За всички игри има. Най-подробно обяснение. И сега, както казах, може да си я стеглите оригиналната, но предполагам, щом сте цъкнали на моя клип, предполагам, че искате да е с хак, защото той заглавието се показва. Примерно, секунда, само да я намеря в търсачката, че клипът ще стане голям. И точно това ме представя. Ето, излезна. Shadow Fight. Опа. Shadow Fight. Вижте, веднага се ми зад. Аз цъкам само Shadow Fight и си намирам моето си. Mod Money. Ето го. Моя мод. Само че ми дава по-нагоре.
влизало самичко сега. Това е защото снимам и за това. Цъкате на самия мод. И ето. Не съм ли цъкнал? Мисля, че съм, бе. Ето. Сега ще ви прати ето тук. И скролвате надолу тия стримки. И теглите мод Money. Ето вижте. F1.9, така мод. И той е около 90 мегабайта горе-долу. После го теглите, ето така ще ви се получи на вас. Ето така. Shadowfire 2, цъкате инсталиране. И той ви го инсталира. 84 мегабайта. Почти 85 без малко. И влизате и играете. Това беше хора от мен, хака за Shadowfire. Надявам се да ви харесал видеото. Абонирайте се за новото ми каналче, понеже стария го хакнаха, брат. И затова. Тури един лайк.